Blue! Go! Here we go, babyka! Моля те, хайде! Еки, хайде! Побързо! Окей! Here we go! Няма го говоря. Пак паси лайпето. Окей! Добре! Get ready! Готови сте? Абе! Like that? Anything. Anyway. Say. Нали? О, да! В клипа! В клипа! Нещата ни такъв! Първо! Wait on the way! Sorry. Tja? Ah? Okay. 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 О! Началото програма! Здравей, ейки, здравей, ейки, 7 часа сутринта. Добро утро, ейки, кит, хайде, але. Ла. Ла. Добро утро, ейки! Ето е ейки. Анимация! Уху! О, не! Къш! Намари го, ти каза! Намари го, защото ще ти страшно са! А ти каза! О, бе, де, бубката, тъши!